кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С едно извънредно предложение и без други корекции в дневния ред започна редовното заседание на съветниците в Петрич. В минутите за питания Димитър Капитанов постави няколко въпроса на вниманието на кмета Димитър Бръчков. Първият беше дали ще има средства за изкърпване поне на главната улица в село Коларово, улица Беласица, която повече от 12 години не е ремонтирана. Другите питания бяха за преграждане и строителство на подпорна стена на Зарнишка река в село Коларово, за изграден магазин върху тротуарна площ, за настанени бездомници в клуба на пенсионера. Капитанов назова и хора, които си позволяват изброеното. И сега да ви кажа, колеги, какво свързва общо тези хора. Тези хора бяха лоялни към предишното управление на общината. Сега изведнъж станаха лоялни към сегашното управление на общината. И те са недосегаеми. Тях никой не ги пипа. Така емоционален пролог от страна на господин Капитанов. Хич не беше политически. Единственото, което се съобразявам като забележка, беше за пенсионерския клуб, защото там наистина отговора го забавих. Но 3 или 4 седмици аз почти не съм на работа. Така че си получите обоснован отговор следващия път, както и на повечето въпроси, защото тук има нужда и от техническа аргументация на голяма част от нещата, които запитахте. Съветниците приеха без дебат отчетите на три общински дружества ВИК, обредна дейност и ОФК Беласица. Не освобождават от отговорност управителите на същите за отчетната 2021 година. Управителят на обредна дейност Мария Косимитрева заяви от трибуната, че никога не е проявила неуважение към принципала Общинския съвет. Нещо, което беше казано на предходната сесия заради отсъствието на управителите при приемането на отчетите. С всичките си действия и с спазването на всички срокове, които ми определят наредбите и с цялото ми поведение към обществеността на град Петрич и жителите от общината, смятам, че съм доказала, че уважавам гласуваното ми доверие. Още веднъж ви благодаря за всичко, което сте направили. Има канален ред, по който нещата следва да се случват. И ако има въпроси към мене, евентуално би трябвало да бъдат поставени от комисията. С решение от днес официално общинската подкрепа за състезанието по мотокрос в село Самуилово ще бъде 10 000 лева. С по-малко общинска субсидия ще са някои от футболните клубове в селата на община Петрич – Марикостиново, Беласица, Коларово и Карналово. Общо за годината общинското подпомагане за спортни клубове ще възлезе на 60 500 лева. Сумата пък от бюджета за спортни събития ще бъде 69 500 лева, записаха като свое решение съветниците на Петрич. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.